И здравейте хора, аз съм Марина и в днешния видеоклип ще играем Scary Shawarma Kiosk The Anomaly. Нека да започваме. Така. И хора, промяна в плана. Ще играя с брат ми. Ето го. Ето това е. Ето това е той. Той също си има канал. Може да се абонирате за него. Също. Ще ви оставя канала така. Влизаме в 2. Да видим какво ще направим. Да видим днес какво ще е. Ще има ли извърти? Добре, не. Вижте като прилича на култист. Забелязали ли сте? Welcome to your night shift. Той ще го скипна. Той отвори, браво. Ще нарежем месо. Много бавно се реже. Да, и между другото, не разбрах на коя смяна пуснахме, но да, най-кратко. Сега чакаме клиенти. I don't have all day. Хора, кажете ми, че това е нормално. Наистина. Тряскам му вратата и да си вървиш. Гледайте го. Whatever. I'm already in a hurry anyway. I didn't even want it that much. Миналия път ми дойде един с някой пипала и казвам го мусни като под. Гледайте го как се влачи. Да му спотва. Regular one. Трябва да се взема камера. Изглежда нормален, нали хора? Освен, че... Да. И ми ще му сервирам. Той брат ми постоянно седи там, така че... Гледай го. Затова го мразя. Наистина. А хора, ако искате, можете да се абонирате за този канал и може някой ден да поиграем с някой от вас. Да. Заедно с брат ми, защото не се знае. Той може и без него. Да. Така. Аз така правя, ще гледам откъде ще дойде. Съм подготвена. Значи,
Значи като стане, ако дойде човек без лице, да не го гледаме в лицето. Ако дойде кола, черна кола, в петък, 2 часа, без шофьор, това е... Да, значи това е онзи, инспектора. Здрасти. Ехо. Малко по-тихо ще говоря, защото баба ми е долу и ще ме чуе. Така. Значи. Това е работа в екип. Макар че дразнила. Махни се ръцете! Какво прави това? Ами ти нормален ли си, да не се? Защото ти нормален ли си? Да, не знам. Само трябва да ти прегрежда, да не да се ява, долу това. А де си тука? Защото да му някак. Какво му? Какво прави с някак? Да не казвам да гледате. Брика? Не си. Не гледам. Добре. Не казваш, че това иска лаваш, нали? Няма как. Няма как. Sorry. I don't serve in the creek. И за съжаление ще трябва да приключвам с този клип, защото баба ми както винаги развали клипа. И съжалявам, другия път ще е по-дълъг. И чао!